BTV Радио, предаването за София, 4:08 следобеда на 8 юни. Аз съм Елена Розбърг. На гости в студиото на BTV Радио, доктор Милен Врабевски. Здравей, добре дошъл. Здрасти, много ми е драго. Честито, голямата новина днес е откриването на паметника на Самуил. Благодаря, честито на всички българи, всъщност. Да ти споделя в кратката пауза, която имам по обед, и аз претичах до паметника. Не бях готова с цветя, но задължително ще оставя и цвете през следващите дни. Да си призная, направих снимка, разкошен паметник. Страхотно е въздействието от място. Нека всеки от нас да хване детето за ръка и да го заведе. Благодаря, аз това призовавам. Моля, тези, които се чувстват българи и горди с произхода си, нека да оставим по едно цвете на този паметник и да го държим отрупан с цветя поне известно време. Преди да започнем да се снимаме там за кръщенета, абитурентски, за и в това няма лошо, всъщност. Да. Наистина ще бъде една хубава традиция, както във Варна, се спомняш, Пантеона ползвахме за подобно нещо. Но нека да започнем с прекрасната новина, че нашите мили съученици и бивши учители, настоящи учители на децата в момента в първа езикова гимназия във Варна, която сме завършили и двамата, с чест и гордост, бяха единствените, които финансово подкрепиха проекта и направиха аукцион преди една година, когато чуха, че ще има паметник на Самуил, когато беше изнесено в медиите официално, за свои кулинарни произведения. Сготвиха по няколко това неща. Това не го знаех. Много интересно. Затова много колко пари дариха, да? 1100 лева. За един ден продадоха кулинарните си произведения, които бяха направили с толкова много любов и с такава динамика и организация протече всичко, че за един ден събраха 1100 лева и директно ги преведоха по сметката на Фондация Българска памет. Знаеш, аз по принцип отговарям финансово за покриването изцяло на разходите. Да, това трябва. Искам още веднъж да го кажем, че всъщност паметника е изграден благодарение на Фондация Българска памет. Да, точно така. Не само финансово, но и цялата организационна много тежка част. Която е по-голямата част всъщност от събитието, защото хората, които бяха около мен, особено моят заместник в фондацията Емил Марянов, положиха кански усилия да минат по пътеката, която далеч не беше оттъпкана. Тя практически беше несъществуваща за изграждане на монумент на български владетел. Нещо повече, нашата инициатива започна с желанието всички да минем по всяка буква на закона и да бъдем в условията един обществен консенсус по този въпрос. Затова и Община София направи социологическо проучване преди повече от година и се видя, че 85% от гражданите на София подкрепят такъв проект. Много дълбоко ме заразвълнува това и дебело го подчертавам. 85% това го прави най-популярният проект на Софийска община. След което минахме, разбира се, едни нелеки стъпки в обявяване на конкурс, но с професионално жури. Аз не участвах в него. Професионалисти от бранша. След това се явиха 21 кандидати, което беше изключителна бройка за последните 25 години. Това означава висок интерес към национална кауза. Тези хора представиха много добри проекти, които се явиха. Разбира се, професионалисти, скулптори и ландшафт архитекти, но по-важното според мен е, че съумяхме без да се намесваме въобще, да видим мнението на професионалистите. За щастие то съвпадна с нашото. Съвсем законно проектът на господин Хайтов спечели, след което минахме през няколко правителства, няколко министри на културата, Стоянович, Иванов, Рашидов, минахме през 16 комисии. Имахме обаче миналата година през септември единодушно одобрение в Софийска община, столичния общински съвет, където наред с други точки от дневния ред, които подлежаха на дебати и доста дълго протече всъщност това заседание на Общинския съвет, нашият мина веднага с 39 гласа за. Това е пълно единодушие. Този национален консенсус ние го търсихме по простата причина, че никой няма да тръгне да си дава парите, ако ще заобикаля закона и то пред очите на цялото общество. Значи аз не вярвам да има такъв ненормалник на този свят, който ще прескочи каквото и да било от законовия ред, особено когато става въпроси за национална кауза, доста игнорирана в последно време и дори превръщана едва ли не в лоша дума от определени среди, но моята концентрация върху градивното много помага. Аз никому не съм съдник. За мен беше важно този проект да бъде довършен до край, защото обичам държавата си и практически се получи така, че човек с възможности на принципа на възраждането инвестира в нещо, което по законов ред и с съгласие в обществото беше материализирано. И то вече е факт. Благодаря на българския народ за подкрепата. Ние благодарим за това вълнение, което предизвиках нещата, които организирахте и направихте. Между другото, тема номер 1 за обсъждане и в социалните мрежи, и по медиите. Очевидно е това, че паметника на Самуил развълнува обществото, което никак не е лошо. Никак не е лошо. И аз много се радвам, че имаме активна позиция по нещо такова, независимо това позитивна или негативна. В край на краищата и всеки има право на мнение. В демокрацията полемиката е нещо нормално и българската интелектуална мисъл трябва да отстоява позицията си.
Това не означава, че ще съглася с всичко. Напротив, моята работа беше да изградя този монумент, като финансирам всичко адекватно. Това се случи, аз съм щастлив. От тук насетне имат мнение отново и специалистите, и обществото. Ново е за нас. Нормално е да бъде тема на разговор дълго време. В рамките на столицата София, от освобождението на само това е първият паметник на български владетел. Обаче, по-красивото от всичко беше, че направихме страхотна церемония днес. Да, нека да разкажеш. Ти си човека, който си бил в центъра на церемонията, разбира се. На първо място слагам речта на президента. Ще резюмираш ли, какви са акцентите от това, което той каза? В един родолюбив дух и стъпила здраво и на европейските ценности, тази реч дълбоко ме развълнува, защото показа едно държавническо отношение от най-висок клас на хората с най-висока позиция в държавата. Отговорности пред народа и обществото, като връщане и костите на Самуил в България и тези на Гаврил, Радомир и Йоан Владислав, които са на същото място, където са в момента в един музей в Солун. Защита на националната кауза, липсата на компромиси с преиначаване на историческата истина, грижа за младите хора, да растат те възпитавани в духа на родолюбие. Защо? Защото това е най-важният фактор, те да бъдат мотивирани да инвестират в държавата си, както сме си говорили с тебе и друг път. И практически загрижеността на държавния глава за това какво се случва в държавата и търсене на позитивните позиции, на градивния момент, на елемента на заставане заедно правителствен и неправителствен сектор зад правата кауза, на правилния път. Заедно, защото заедно можем повече, а и по-умните хора от нас са казали, че съединението прави силата. Сред официалните гости са били още вице-премиер, кмета на София Йорданка Фандъкова, патриарха, освети официално всичко заедно с немаловажно е присъствието му. Абсолютно класно присъствие на всички важни държавни мъже. Бих подчертал важността на присъствието на професор Георги Близнашки, който всъщност разреши локуса да бъде този, местоположението на паметника. А защо там е изграден? Да припомниш за публиката ни. С няколко думи, градът София се наричал Средец. Това е средата на България. Изключително важен град, който е може би втори по важност след столицата Преслав. И още нещо изключително важно. На такава важна позиция, като областен управител на втория по важност град, може да бъде само много близък човек на българския владетел. Това е бил бащата на Самуил, комит Никола. Това означава, че от малък въпросният наш изключителен владетел, цар Самуил, най-вероятно се е черкувал в църквата, пред която изграждаме паметника. Изграждайки тази теза на абсолютно реалистични податки и ползвайки мнението основно на специалистите, ние решихме, че позицията на професор Георги Близнашки е абсолютно правилна. Съгласихме се с нея, подкрепихме я горещо и практически се получи отново един консенсус. Каквото мислеше властта, мислехме и ние. И го направихме по възможно най-добрия начин, като подчертавам още веднъж дебело. Минахме по всяка буква на закона, процедурите, които са изискуеми от него. Това, че избрахме това място, всъщност благодарение на професор Георги Близнашки, беше едно щастливо стечение на обстоятелствата, защото този владетел заслужава централно място в София. Това е човека, който, за съжаление, в медиите много не писаха за него, но е добре да се напише в следващите няколко дена, да припомним на българския народ епопеята българска какво означава. Половин век война за независимостта на България с всички средства, всички сили. Стабилизация на държавата в момент на криза, в който източната половина наистина е почти разрушена от враговете ни по това време. Но заедно с това името на Самуил остава в поколения, векове след него и то основно в най-големия ни враг Византия. Дори Ана Комнина и други автори с уважение споменават за това, че са от български произход и че са потомци на великата българска аристокрация. Нещо повече, че са станали по-красиви на външен вид, благодарение на това, че са смесили кръвта си с българската, защото са били ниски, дебели и грозни преди това. Това е една вметка, която надявам се ще се хареса на повечето хора. В трудовете на Ана Комнина е написано всичко. А самия негов праплеменник Пресян II е и кандидат за византийския престол в Константинопол. Той затова бива низвергнат и всъщност изпратен на заточение. Защото до такава степен в династическите борби успешно се вмества унаследеното от първата българска държава, че един български типичен престолнаследник, чист българин, наречен Пресян II не случайно, защото се спазва традицията в българската аристократична власт. Има и Пресян I, който знаеш, че е наследник на Омуртак и на Маламир, и на Кавкана Избул, който практически управлява държавата по времето на последните двама и е бил дясна ръка на Омуртак.
Въпросният Пресиян II показва за пореден път величието на българската мисъл. А дори и в чужда доминация ти имаш една единствена цел. Възобновяваш българската държава и гледаш практически да направиш всичко възможно българската държавническа идея да доминира. В условията на европейско членство ние съвсем спокойно можем да бъдем горди с тези наши прародители и да не забравяме, че не откриваме топлата вода. Тези ценности са дълбоко уважаване навсякъде в цивилизования свят. Навсякъде има паметници на изключителни владетели, навсякъде се напомня за културния принос, за цивилизационния ценз. Всяко нещо направено за европейската цивилизация се издига на пиедестал. А ние какво? Да се сетим, че имаме 1150 години като следваща крачка от приемането на християнството с официална религия в България. Не заради религиозния фактор, а заради това, че това е началото на века на България. Века на България в европейски план означава експортния продукт на тогавашната българска държава в условия на не много висок степен на развитие на европейските държави. А какво експортира България? Наука, образование, изкуство, култура, ограмотяване, докато професор Рожер Бернар се изказва, че източното, т.е. народа на цяла източна Европа ползва български език като латинския на своята част от континент. Тоест български език и латински език на цяла източна Европа според неговите думи. Писменото слово е свещено, то води до ограмотяване. Много малко хора са учили децата си по това време, а ние го правим като държавна политика. Нещо повече, имаме възможност да го изнасяме в близката и далечна чужбина като белег за държавническа мисъл, за висок стандарт на живот и да се слави името българско, да не забравяме.